Патриотите от ВМРО почетоха 91 години от подвига на българската революционерка Мара Бунева на лобното и място на Кея на Вардар в Скопие. Представители на ВМРО, водени от евродепутата и заместник-председател на партията Ангел Джамбазки и депутатите от българския парламент от групата на патриотите Атанас Стоянов, Красимир Богданов и Йордан Йорданов, присъстваха и на панихида в църквата Свети Димитър в памет на героинята. И оставляем должником наши, преди нас в изкушение, но избави нас от лукаво. Яко Твое есть царство и сила, вечная память, вечная. На паметната плоча на Мара Бунева на река Вардар от ВМРО положиха венци и цветя. Трябва да помним делото на Бунева, да се получим от него и да продължаваме да държим знамето високо, каза в речта си Ангел Джамбазки. Мара Бунева загина осъзнато, осмислено в битка с сръбският окупатор. Сръбският окупатор завзел свещената земя, напоена с кръвта на македонските българи, и е превърнал в провинция Южна Бановина. Мара Бунева отиде с ясното съзнание, че ще загине. Всеки един от нас трябва да осмисли този факт. Всеки един от нас трябва да помисли какво означава да решиш да загинеш не за личния си интерес, не заради облага, не поради някаква друга причина, а в името на свободата на поробените брати и сестри. Мара Бунева бе една от безсмъртната чета на организацията. Безсмъртната чета на ВМРО, чието корени са в 1893 година и чието наследници са и днес тук. Без значение дали са родени в България, Македония или в западните български покрайнини. Бог да прости Мара Бунева, вечна и памет, да живее Македония, да живее България, България на всичко. Бог да пази България. Благодаря ви. ВМРО няма да спре да застава тук със знамена в ръка, заедно с нашите братия от различни краища на Македония, от западните покрайнини и много хора, които идват ежегодно от България. Защото подвига на тази героиня трябва да бъде пример за жертвоготовност в името на свободата и в името на родината. Ние, представителите на ВМРО, никога няма да забравим тази саможертва и ще продължим борбата до тогава, докато нашите сънародници в Македония са свободни, тогава, когато могат гордо да заявят своето българско име на висок глас пред Европа и пред света, и тогава, когато България бъде духовно обединена, и тогава, когато целият български народ чувства единството на тази огромна българска общност от Албания до Черно море и от Дунава до Бялото море. Мара Бунева жертва себе си за българската кауза, като разстрелва сръбския тиранин на българите във Вардарска Македония Велимир Прелич и след това се прострелва в гърдите. Запитана от сръбски офицер, пристигнал пръв на мястото на атентата, защо е убила Прелич, смелата жена отговаря: заради мъченията, които той извърши над моите брати и студенти, защото обичам отечеството си. Мара Бунева умира на следващия ден. Погребението е извършено без свещеник и опело в безименен гроб. Душите и сърцата на всички роби.